Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Темата ни в тази част на предаването е с Люба Колезич в зоната на свободата. Виждате, това е мястото на Люба Колезич. Не е, няма, тя е в задръстване. Символичният прочит на това обстоятелство, че съм сам, може да означава две неща. Или че Люба, както виждате, я няма за разговор в зоната на свободата, което е факта, но причината е попадането в задръстване. Или ако човек е склонен да гради всевъзможни метафори в тези времена на свобода на мисълта и не такава свобода на словото, може да си помисли, че няма зони на свободата, но пък да не го произнесе на глас, защото мисленето е свободно, но не навсякъде говоренето е свободно. За разлика от не навсякъде, обаче тук в свободна зона, особеното е тъкмо в свободата на словото. Който каквото си помисли, може и да го каже. Това е смисъла на понятието свобода на словото. Първо имаш свобода на мисълта, а функция от всяка мисъл е словото. Дори в своите въпроси на езикознанието, Йосиф Висарионович Сталин на времето, пишейки този труд въпроси на езикознанието, който впрочем дава повод за песничката Другарю Сталин, вие сте голям учен, дори в езикознанието сте корифей, но обвързвайки връзката между мисълта и езика, Сталин е бил невероятно прав. Не си ли свободен сам пред себе си да мислиш свободно, ти няма как да говориш свободно. Основата на автоцензурата като понятие е заложена в диспропорцията между несвободата да мислиш и невъзможността да говориш свободно. Защо? Защото ти ако не си измислил преди това какво да кажеш така, че да бъде пълноценно реализиран принципа на връзката между свобода на мисълта и свобода на словото, няма как да бъдеш част от тази прозрачна, видима и модерна демокрация, при която наистина думите ти да бъдат обезпечени с мисъл, а мисълта ти да бъде обезпечена с човешки и граждански характер. Чуда се понякога в България на какво ставаме свидетели. Когато се говори за автоцензура, по-скоро се говори за несвобода на отделния индивид да мисли. Как става това? Стои човек и особено ако е журналист, започва да си мисли да критикувам ли правителството на Орешарски или да не го критикувам. Ако го критикувам или поставя остър въпрос към Орешарски, тогава тук виж, моите редактори са ме санкционирали. Ако съм малко по-остър, може дори да ме изхвърлят от работа. Я аз да не го критикувам. Или я аз да не говоря срещу собственика на държавата, защото токовиш ме накарали да доказвам кой е собственик на държавата. А ако всъщност държавата си няма собственик, тогава ще попадна в крайно нелепата ситуация да говоря за несъществуващи неща. Или за следващото правителство, как да обясня гениалността на идеята на Бойко Борисов за концепцията за разширяване на Европейския съюз по посока на Западните Балкани и в същото време да критикувам ГЕРБ за тоталната липса на качествени, образовани и смели говорители, които да популяризират, да европеизират и да превърнат в национална норма за мислене и говорене стратегическата политика на премиера и неговите идеи. А може ли да има гениална политика на равнище министър-председател и провали на ниво говорители в съответните сегменти? Всъщност няма ли да се окаже, че ако премиера е гениален, а неговите говорители са обратното на гениални, то тогава съвкупният резултат е минус единица. Обаче човек, който не достига в... Не е муха това, което се движи, защото скоростта му и звука, който издава, е по-скоро на руски дрон. Но тук в това студио руски дронове няма, освен да е...
каквото и да е, тук, ето виждате ли, човек, който не разбира много-много дронове, а това съм аз, е какво е това, ако не е дрон? Това си е дрон. Обаче, бормашина, талибаните копаят под земята, искат да влязат в студиото през една дупка, която ще се пробие и през която, може би, това ще бъде атракцията на деня. Ще влезе кой? Люба Колезич. Сега всъщност тя наближава и се прави отвор, през който тя да се появи в студиото, защото трябва да има всевъзможни, разбира се, изненади. Когато човек е в задръстване, впрочем, тя като е в задръстване, нямаше ли начин да го направим, ако има в телефона си Skype и тъкмо ще се види, че стои зад вулан и ще говорим от магистралата. Това ще бъде магистрален анализ между мен и Люба. Защото в края на краищата зоната на свободата трябва да бъде не само в едно студио, но тя може да бъде и на магистралата. На магистралите хората са свободни, поне да вдигат скорост до 140 км в час, защото и там си има своите ограничения, но до 140 км в час могат да се вдигат. А как се прави политически анализ, когато шофираш с 180-140 км в час? Ето в момента бормашината е издълбала своята дупка и се показва кой? Показва се Люба Колезич. Музиката свири туш. Защо така се случи, Люба? Аз съм в туш. Как защо? Кой пречи на свободата на словото по пътищата на България? Бойко Борисов. Той ли не е направил някоя магистрала пак? Какво не е ремонтирал? Значи, да ти кажа, кажи, толкова мразя транспортни разкази и происшествия. Оле-ле, я почни с разкази. Но ми се налага, разбираш ли? Да. Защото пътувам 35 минути и от повече. От които 25 минути аз говоря. Ма ти го можеш това. Ма мога го, ама ако знаеш... Дресирал си своята логорея. Да, логореята. Просто любимо нещо да седе и да говори. 35 минути по околовръстното шосе, което не е направено. Ненаправената част. Да. Ма то, Сергей Станишев я провали на времето. Точно това е тройната коалиция. Точно така. Те се провалят взаимно си и предават провалите. Не, то това е наследен провал на Сергей Станишев. Нали така? Точно това така. Не може да бъде на Бойко Борисов провал. Не. Бойко Борисов е вечно невинният човек. Той е невинен. Но така или иначе, от наследените провали, да. Всеки път се случва че човек изпада в тежка криза екзистенциална, защото от транспортните идиотщини започва да мисли за смисъла на живота, за смисъла на живота в България изобщо. Добре, ти до какви изводи достигна, докато стоеше в задръстването и знаеше, че аз тук логорействам? Отгоре на всичко треперех за тебе, защото си единственият, който се е осмелил да нарече предаването си свободна зона. Еми, да, така е. И да някаква видиме. Привилегия има за теб. Абсолютна привилегия за мене. Свободна точно зона. Така, ма тя... Докато всички ние сме изголени по един или на друг начин. Той е като щафета лекоатлетическа. Гонат те, тебе минава време, гонат ме, мене, после тебе те връщат. Аз се връщам и така. Тук да се надяваме, че... Виждам, че се опитваш да изградиш диалектически материализъм. Модел. Значи, да ти кажа, в България... Но питаш ме за смисъла, докато седях в това задръстване, защото ме нямаше в България месеци нещо, си казах, няма смисъл. Няма смисъл. От какво? Да се живее в България. Че кога съм казвал, че има? Не знам, аз ти ме питаш до какъв извод стигнах Боже, и аз ти казах, че няма смисъл. Аз, която убеждавам хората, приятелите си, че като тук ни е хвърлен пъпа, защото аз пъпа на дъщеря си го хвърлих в Италия, ма тя живее в Англия, но все едно извън България. Някой щъркил е минал и го е преместил. Не, аз го пазих и така. И то след като ме пуснаха да пътувам в 90-та година, тогава успях, тя е родена преди 90-та година. Та, аз, която убеждавам толкова много близките си, приятелите си, че щом тука ни е хвърлен пъпа, тука ще затворим вратата. След като всички се изнесат и останем ние тука. Че дори и Бойко Борисов, като си отиде, защото няма начин да не си отиде, диалектика, нали така,
ние ще останем тук и ще затворим вратата. И днеска си казах, защо бе, Люба? Защо такива саможертви? Няма смисъл. В Лондон, като отидеш по улиците, се чува българска реч, побългарихме Лондон. Ами да, защото всички са се изнесли. Да. Че и всякакви български речи. Здравейте, госпожо Колезич, на Оксфорд Стрит. Как сте? Много се радваме да ви видим. Както и чудесна българска реч. Да, обаче там го няма това, дето си ми го разказвала по родопските сукаци, да те срещнат и да ти кажат здравейте, Коритаров. Да. А? Не е точно така. Как беше? На Юндула. Да. В магазинче на Юндула. Да. Където отиваме за да си купим нещо, мед. И един хубав българин, рус, синок от тези, нали ги знаеш, деца запазени по родопските места, чистиярийци, който ме поглежда и казва, Коритаров. Много хитро. Да. Ама в Лондон са по-така диференцирани и по-здържани. Да, вече са придобили нещичко от... Добре де, от онзи менталитет да не се бъркаш в живота на добре останата. Добре, ама те са в състояние на Брекзит. Това не ги ли изпълва с трагизъм? Виж, аз за техните трагедии няма да говоря. Дай тук за нашите трагикомедии да си говорим. Ще си говорим, то след малко ще влеземе в новини. След това ще имаме обаче половин час, който трябва да го запълним интензивно. Защото нашите трагедии, те са... отвъд драматургични, отвъд спектакълни, те са по много особен начин трагедии, които могат да бъдат описани в много по-сложна драматургия, отколкото дори един Шекспир е разгръщал абсурд. Своите... Абсурд. Нали? Нищо такова не можем да направим повече от Шекспир. Не можем ли? Нашите трагедии са изключително едноизмерни, за съжаление. Ама добре, елемента на сложност... Плитки, плоски... ние ги разбираме целия ход, кроежите искаш на, да на кажеш, тези сюжети. Ти искаш да кажеш, че Гинка Върбакова като сюжет е се измерим с злочеста Кръстинка и хубава Станка. Да, само дето злочеста Кръстинка в нея има нещо невинно. В хубава Станка не знам какво е това. Хубава. Хубава Станка и злочеста Кръстинка. Но в тия неща, дори в Многострадан Геновева има някаква невинност. Останки от някаква национална менталитет на невинност, наивност дори. Докато в Гинка Върбакова и понеже днес е 8 март, честит празник, бе, Люба, то жената, просто забравям днес. Защо съм толкова прост и невъзпитан? Дали защото всъщност това е символа на Роза Люксембург? Не, на Гинка Върбакова е. На Гинка Върбакова. Точно това си мислих в транспортно-автомобилните зацикления, в които попаднах, че наоколо виждах някакви мъже устремени да празнуват празника на българската женственост. Даже някои носиха карамфили, рози и други като за паметници на културата. Но... символът на българската женственост най-накрая се оказа Гинка Върбакова. Подставеното лице, част от харема политическия. Изобщо присъствието на жените в българската политика за мен се оказа огромно разочарование. Жалко. Но цялата тая битка да има повече жени в парламента, във властта, в изпълнителната власт, в другите видове власти. В крайна сметка, в нашият вариант, според мен е изключително с разочароващ финал. Проблема не е, че са жени, а че има... Разочароваща равносметка. Това е поради ниско образование целокупно, а не само заради това, че са жени. Точно така. Дори и жените се провалят в целият този контекст. Онзи ден прочетох, че жените били по-малко склонни към корупция. Имало някакво си изследване. Че мъжете така по-посягали, по-им се услажда краденето. Жените не чак толкова, не съм съгласна. Може би при жените не се нарича корупция, а друго яче.
Пак и с К, може би. Може и да не е с К. Трябва да помислим по време на новините с коя буквичка започва при жените. Люба, Люба, можехме още 20 минути да си говорим тази час, а това беше времето за моя монолог. Сега трябва да има новини. След това почваме и ще си говорим напоително. Добре. Новини.